Добър ден! На 23 октомври, преди обяд, сме вече в Вашингтон и първия музей от поредицата национални музеи, които ще посетиме, естествено е Националния природонаучен музей. Намираме се в главното фойе. Тук има един препариран огромен слон с едни змии. Гърмящи ли е това? Какво е? Гърмящи. Look, listen, explore. Тук трябва да се чува нещо. И сега влизаме при първата експозиция. Кажи здрасти, Калянчо. Здрасти! Отиваме да гледаме какво друго, освен динозаврите. Естествено, след Ню Йорк, дайте вдясно, сега и във Вашингтон ще видим какви скелети от динозаври и други интересни работи има тук. Его Тирекса, там има горе един птеродактил. То дългуч, ще го видим как се казва, че му заправих името.